Здравейте, казвам се Георги Господинов. Благодаря за поканата за фестивала Друга приказна и за тази чудна идея да се четат любими детски книжки с картинки. Умилени с ликовници. Преди да прочета моята любима детска книжка от детството, ще ви покажа любимата си детска книжка, която написахме заедно с моята дъщеря. Това е македонското издание "Сватби на животни и неща". От нея ще ви прочета само една много кратка приказка, която дъщеря ми написа, и картинката, която тя нарисува. Айфелова кула и жираф. Един цирк минал през Франция. В него имало малко жирафче, без майка. Един ден цирка спрял под Айфеловата кула. Жирафчето вдигнало глава, видяло кулата и казало: "Мамо." Ето рисунката на жирафчето без майка, което гледа Айфеловата кула. Сега ще разберете каква е връзката на тази приказка с любимата приказка пък от моето детство. Всъщност имам две любими приказки. Едната е "Малката кибритопродавачка", а другата, която сега ще ви покажа, е тази. "Майчина сълза" от Ангел Каралийчев. Илюстрациите са на Любен Зидаров. Докато търсих да си открия тази приказка от моето детство, тази книжка, разпитах доста хора от моето поколение и се оказа, че това е много особена приказка за нас, за родените по това време. Една от най-тъжните приказки. И в това има особена връзка. Понеже ние живяхме с бабите и дядовците си, отделени от родителите си, докато бяхме деца. Родителите работеха в града и така нататък. За всичко това съм писал във "Физика на тъгата", но нашия спомен е спомен за изоставяне. Спомен за това как майките ни и бащите ни идваха в събота да ни видят и си тръгваха в неделя. А децата и животните нямат чувство за време. Тяхното усещане е за изоставеност изобщо. Мисля, че за това тази приказка по някакъв начин изразяваше нашето усещане като деца. И беше любима приказка. И беше най-тъжната приказка. Сега ще ви я прочета. Ето първата илюстрация. Този есенен дъжд и едно малко лястовиче, оставено в гърнето само. Заромоля дребен дъждец. Жълтият листак в градината светна. Големите гроздови зърна под лозницата набъбнаха и кожицата взе да им се пука. Наведе моравото димитровче цветове на търкулнатото в шумата пукнато гърне. Сви се малкото птиче лястовиче в дъното на гърнето и затрепера от студ и мъка. Всички си отидоха. Отлетяха на юг неговите две сестричета. Изгуби се майчицата му в топлите страни. Кой ще го стопли в тая дъждовна нощ? Оставиха го само в дъното на гърнето, защото беше сакато и не можеше да лети. През лятото избухна пожар в къщата, под чиято стряха майка му беше свила гнездо. Докато старата лястовица смогна да грабне рожбата си от огъня, един въглен падна в гнездото и парна лястовичето под ясното крило. Ето е тази илюстрация на отлитащите лястовици. Когато се свести, то видя, че се намира в ново гнездо, а над него седи майка му с клюмнала глава. Най-напред се опита да раздвижи крилца, но не можа, защото дясното изгореното крило беше изсъхнало. Търкулна се лятото. Потъмняха гроздовите зърна. Пукнаха се пъпките на димитровчетата в градината. Почнаха да се събират лястовичките по телеграфните жици. Те се готвиха за път. Жиците заприличаха на броеници. Една сутрин старата лястовичка смъкна своята саката рожба в градината и рече: "Мило дете, ние днес ще заминем на юг. Ти не можеш да летиш. Зато и ще останеш тука. Ето, в оно и гърне съм ти нагласила мека пирошина. Там ще лежиш. А когато огланееш, излез навън и се клъвни нещо. Цялата градина е зарината в плод. Напролет ние пак ще се върнем."
Благодаря, майчице, дето си се погрижила за мене, промълви сакатото, и за да скрие сълзите си навря главица под крилото на майка си и притихна. Всички си отидоха. Занизаха се мрачни дни. Заваля дребен дъждец. Наквасеното Димитровче тежко отпусна цвят над гърнето. Една дъждовна капка се търкулна по най-долния листец на цвета и се нагласи да падне. Ах, колко съм уморена, въздъхна капката. Откъде идеш? Попита любопитно лястовичето. Остави се, голям път изминах. Ида от Великия океан. Там се родих. Аз не съм дъждовна капка. Аз съм сълза. Сълза ли? Каква сълза? Надигна се тревожно лястовичето. Майчина. Историята на моя живот е къса. Преди 9 дни една уморена и насълзена лястовичка кацна върху мачтата на голям океански параход. Аз стоях в дясното око на кахърната птичка. Океанът ревеше, духаше силен вятър. С немощен глас лястовичката продума на вятъра. Братко ветре, когато ходиш над света, ако минеш през България, отбий се при моето сиротно пиле и му кажи да се пази от черния котарак, който се върти в градината. Забравих да поръчам на рожбата си, когато тръгвах. Кажи му още, че моето сърце изсъхна от мъка. Къде е твоето лястовиче? Попита вятърът. Оставих го в едно пукнато гърне, търкулнато в градината, където цъфтят морави Димитровчета. Додето изрече тия думи, старата лястовичка, аз се отроних от окото й. Вятъра ме грабна и ме понесе на цвета. 9 дена летях. Едва сега паднах на той цвете. Колко съм уморена, искам да капна и да заспя. Сърцето на сакатото лястовиче се обърна. Стана бърже, отвори човка и пое от малялата сълза. Благодаря ти, майчице, прошепна то, легна си в перушината и заспа, затоплено от сълзата. Сякаш беше под майчиното си крило. Ето го това лястовиче, което чака майчината сълза. И тази картинка, която остава като емблема и на моето детство, това малко лястовиче, което спи само в едно счупено гърне в градината. Това е детските книжки всъщност са някаква тайм капсула и в някаква степен онова, което сме прочели като деца, до голяма степен определя по-нататъчното ни възприятие на света. Ето краят на тази книжка. Това бяха двете книжки, които си избрах. Сватби на животни и неща, които написахме с моята дъщеря, и Майчина сълза от Ангел Каралийчев. Благодаря ви. Четете детски книжки и на децата си, и на себе си. Благодаря.